Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74 и добре дошли в ден 25 на това как един студент по актьорско майсторство работи в семейен бизнес. Днес ще си поговорим малко за разликата между вакси и между лакове. Също така, както знаете, ще си поработим, ще си поговорим, нормалните неща. Така, нека да започнем с лаковете. Това, което правят лаковете, е да създават твърд защитен филм върху повърхността на дървото. Като те могат да бъдат на различни основи, дали ще са алкидни, полиуретанови или ще са водни. Предимствата на лаковете е това, че те създават много добра защита срещу надрасквания, влага и каквито и да е петна. Повърхността е чиста, гладка и много лесна за почистване, вече не е пореста. Като лаковете издържат между 5, 10 и даже нагоре години. Разбира се, вече и с лаковете имате опцията за различни оптики, дали ще е гланц, дали ще е мат, дали ще е сатен, избор е ваш. Предимството на ваксите е, че се базират на натурални восъци или синтетични, но в нашия случай са само натурални. За разлика от лака, те не седят отгоре, а частично проникват от дървото, но все пак остават защитен слой. Но една идея по-тънка. Ваксите подчертават естествената структура на дървото, правят го по-топло на вид и допир. Като с ваксите дървото вече може да диша, за разлика от лаковете. Когато работите с вакси, ако имате някакви малки увредени места на паркета ви, то могат да се направят само локални поправки, а не да се налага да поправите целият пот. Давате една идея по-матов вид, една идея по-натурален вид, една идея по-мек вид. И да поговорим и за някои от недостатъците. Все пак лаковете не позволяват на дървото да диша и също така, ако имате теч, повреда или нещо се размести по паркета, то трябва паркета да се изшлайфа и да се мине изцяло наново, което не е така с ваксите. Недостатъците на ваксите са, че те са една идея по-малко издръжливи, при тях имате по-голям риск дървото ви да се увлажни, то не е толкова голяма защита при увлажняване и при петна. И също така те трябва да се поддържат една идея по-често, отколкото лаковете. Скъпи хора, случват се понякога грешки, там не сме заснели чао, но преди да си кажем чао, сега ще видите как оправяме магазина. И ще си ходим. Чао!